Добър вечер на всички. Бях ви го казал, тук е една индустриална зона в Европа, дето казах ви, че сложиха едни апарати за плащане и работихме за държавата. Ей, там в далечината се вижда до колата. Сега да видите. Да видим каква е бележката. Значи, идваш на работа, работиш и получаваш, тук е заплащането. 24 евро. Значи 24 евро ще трябва да ги платя, защото не съм си взимал билетче, защото трябва да работя тук. А то е индустриална зона. Ето го. И така, помислете си, евро ли ще става, Европа ли ще ставаме, не знам. Помислете си вие, защото на село Совците май няма да има такива такси. Ма тогава трябва да плащаш пък на общината за пасища. Мой дядо никога не е плащал в Совците, когато е бил за пасище. Ама, като спиме, така е. Като се спасяваме всеки по-отделно, така се получава. Аз съм се опитал да се спася по-отделно, като съм излязъл навънка. Но истината е, че това е резултата.